Подчини се на моята заповед, покажи красотата на твоята доблест и се присъедини към мен да подразни малкия брат. Това е най-голямата дъщеря, странното семейство Адамс. Мис Уенсди. И човекът, който майсторски сглобява тези чудовищни магически съставки, е Пъксли, братът близнак, който тя винаги е обичала, но дразни с магията си. Добре, предавам се. Кажи му да ме остави да довърша магията на Възкресението. Магията на Възкресението, това ли е? Да, това ще бъде нещо, което ще ни помогне да съживим всички неща и да имаме повече приятели в тази земя, като даваме души от това вълшебно цвете. Приятели? Оказало се, че много отдавна Адамс били приятели с хората наоколо. За съжаление, след като разбрали самоличността им на вещици, те смятали, че семейството е различно и странно. И затова ги отвели на хълма. Въпреки всичко, и двамата искали да имат повече приятели и затова Пъксли бил решен да разработи магията на Възкресението. Сега ще съживя това връбче. Чей, не приближавай това! Ще стана в обрив. И как това нещо ще съживи всички неща? Спри да мечтаеш да имаш приятели, защото никой не иска да бъде приятел с вещици. Но не искаш ли да имаш приятели като нас? Ще ти докажа, че магията на това малко нещо може да го направи. Колкото и пъти да се опитвал да активира този магически предмет, резултатите не били според надеждите на Пъксли. Ти определено ме подразни и накара това да се удари силно в земята. Затова не се получи. Невъзможно. Няма начин да възкресим нещата, дори ако използваме магия. Така че не чети тези книги и не ме обвинявай. В противен случай...